момче, как ме взема? Тя е по-голяма е. Кепа? Ще може да си кепнеш. Това е костур. Верно ли бе? Да. Пак огромен костур. Да, костур е. Пак огромен костур. Това е същия костур, човек, като миналия път те запомня. Мале е то по-голем. То по-голем от штуката. По-голем от штуката. Луда работа, брат, луда работа. Имам тук някакви клещички. Чакай бе. Покажи тук. Пати дебелия костур. Дебелак. А? Ще го пускаш или не? Аз би го пуснал, такива големи костури. Те дават поколение, така ли беше? Да, това. Пускаме го. Не знам, просто такива големи костури. Дебелак. Ще го мериш, бе, ако искаш си го мерни. Али имаш метър? Имам. Това са водорасти. Ако иска. Пах ти големи костур, брат. Много як. Да направя клипче как го пускаш, искаш? Да. Тъй, айде. Това ми е първия гигантски костур. Сигурно има 40 см. Някъде да кажем кило тежи. Страхотен е, по принцип за костура няма размер или тегло за улова, можете да си го приберете, но ние в случай ще го пуснем, защото сме хумани и сме за спорта. Хумани. Трябваше да пробваме да направим подводни кадри. Риба ли бе? Да. Чакай да снимам бе. Сигурно ще е риба? Да. Нали ме дърпа, бе, брат? Чакай. Ох! Изкара ли чупрацата? Дай... Пах! Това штука трябва да е. Толкова да са. Штука е! Штука е! И е хубава. Штука е. Днеска съм късметлия. Днеска си късметлия, верно е. О, тя ще му удари, бе, брат. Как се вади това нещо? За главата отбър? Ми може и за главата, ма, имаш кеп. Си я докара до брега, тъй че... Тя не е чак толкова голяма, ама супер. Лисичка. Айде, то свърши. Давай.
O que pa é? O que pa é? Имаш клещи, имаш. Леко е, леко. Леко, виж на къде дръпаш, не да дръпаш просто е те. Ние па ме търнеме. Та си е мерна едно. О, шайзе. Какво правиш, бе? Що фърляш рилата? Чакай, бе. На снимка трябва да извадя телефона са. То принцип може и с това, не знам как става. Чакай, Днеска наистина съм късметлия. Това за прибиране ли? в принцип е мерна. Над 45 цента, тя ме чера 45 цента. О, със сигурност. Значи 22, 44, 66 см. 66 са глупости. 22, 4... 15 снимки. Не, бе, това ми е първата штука в живота, ще я пусна. Аз имам вече 3-4 фанати и до сега не съм ял още. Ма ако я биеш още малко от земята, ще я пускаш ли? Да. Ако ще я пускаш, ще снимам. Снимай. Чакай сега. Стой. Ей, чакай. Чакай, ще пробвам подводните кадри. Добре. Чакай. Чакай. Снимаме. Сашо, ще пуснем штуката да си върви от те е дошла, да стане още по-голема. Чакай, чакай. Карай я в това. Ти като я обърнеш, така дори също може. Риба е. Коле, браво. Това е тъмно за трапеза. Да. Айде, нали искаш за трапеза? Го викаш да го приверя. Ренетка да яде риба днес. Нали искаш за трапезата? Има един. Или викаш да фана още един. Евентуално. Ама иначе да, тама. Той си има... Добра е, шоу. Тръсне и ще се откачи. И да, има го и това. Искаш ли тието? Видя ли? Да. Откачи се. Казах ти аз. Да бе, да той беше на една кука само. Айде, направи си ти, докато си навън каза. Баче, за набинека бе. Риба. Какво стана, бе? Забиса от тревите и избега рилата. Видя ли? Бах ти! Ева. А? Кое? Чакай, че са. Се бах малко. Ей, уби ги тука тия штуки, ей. То воблер, бате! Уби ги тия штуки тука, бе, човек. То воблер! Браво! Душинка.
Не бе, Не ще забудеш тройка. Късаш ръката бе. Окото. Искаш ли такова? Имам щипки. Дай, чакай. Ми дай. Той. И без това ще я пусна тя. Кепче? Не е толкова голема. Не е толкова голема. Ама да, също е кепна. Ея штуката. Дай кепа, бе. Айде, Коле, не си капу. Ай. Това е мерна. Помежду другото, тая е мерна, ама... Мерна, да. Е така, хубаво. Не само аз си откачам. Това е... Пойнтър. Пойнтър ще ли? Да. Стига де. Не откачай. Това, при тебе ли? Кое? Пистолета за откача. Ето я. Кепа ти е най-отдолу. С ръка ще вади. Тя да, не е толкова голяма. Наш какво е? Чакай. Ма на къде отиваш? Че съм мета като... Ето е штукичката. А пистолета? Някаква идея къде е? Пистолет. Пистолет? Ага. Да, бе. И какво означава там? Кажи къде, че го не видя. Що правиш са такива работи? Що правиш са... Мале... Газаря? Мина вътре, но... Паяна вътре, човек. Целият воблер го лапна. Добре. Не успех да го извада. Нямаме телефон да си направим една снимка с щуката. Щуката е 48-9 см. В принцип е мерна, но я пускаме да порасте. Айде щука, отивай зад борда да растеш. Айде готово. Това трябва да е голема риба, човек. Мали, голема риба. Моли! Кърспа, аз не мога обаче да дида назад. Куре, взимай кепа, ще те го газа. Чакай бе, тя далече кеп иска. Тя далече. Охо! Хубава штука.
Укепе. А? Ареса ли ти? Много добро. Само те така прави. Чакай сега, айде, пази краката да ни измие тук краченцата. О, хубава штука, човек. Хубава штука. На блесничка. На блесничка, да. Много успешна тази Я виж блесничка. да, с 2 листа. Да, много успешно. И накрая е като такова. Браво. Чай, ухили си тук за видеото. И супер. Дай ще я мерим. 5 метра при тебе нека. Не, там отзаде при тебе. Ей, оставам това. Те какво правим сега? Тук е само риб. Коле ще изпусна! Риба! Води рибата! Ей, голема риба! Къде е рибата? Е рибата. Къде? Още една хубава штука. Тази бесна направо закачваш рамка. Та по-малка другата. Брат кепа зает. И двата. И така си ги служил. А не бе, чакай. А то задръж. Извади то, дигни то, ето. Дигни то. Дай ще кеп. Дай бе. Та по-малка. Ти верно ти се разтрепера ръцете. Так, като първата. Само огън режи с двете с нея. Дива. Бати шамара ми отдай. Брат, това ако се изплющи и закачи някой, искаш ли това? Чакай. Не е много голяма. Ма дърпа се, бе. Я. Писалчица. Как такъв голем воблер, значи? Браво, откачи се. Айде. Само откачи се, браво. Малкичка, тя вече излезна отгоре. Нищо, поне и аз съм се разписал. Оп! Ехе! Скоци, подскоци! Подскоци, нюню, подскоци, где? Малкичка, айде откачи се, айде. Чай, нали мога да откача без да вада. Ехе! Къде е това, бе? Откача, оп, чакай малко. Коле, да не шиеме лодка. Ще моли да откача така. Добре, едната кука откачихме. Не са бути лодката. Ела тук къде? Или да си умиришем ръцете на риба, а? Искаш ли помогна? Не. Тя почти се откачила. Ай, Айде, бягай. малко Красавица. маничка. Нищо не е. Ще им мине кът на штука.